Здравейте, аз съм Константин от Holiday Mobile, официален представител на Химер за България, а това е Добромир, нашия нов горд собственик на Eriba Touring 530. Здравейте! Добре, каравана. Има много каравани. Общо взето те са, много си приличат, но тази каравана е различна от всички останали каравани. Както знаем, Eriba Touring, те не си променят визията от 60 и няколко години насам. Тази ретровизия, защо точно тази каравана? Тя е по-малка, няма удобствата, всички други удобства на по-голямата каравана. Ами, в интерес на истината, така като се върна в детството си, не знам дали си спомняте филмчетата за Татко Барба. Винаги много ми е било приятно и интересно да можеш бързо да се преобразуваш и от една форма да преминеш в друга. И винаги съм завиждал благородно на охлювите. Защо? Защото те си носят къщичката и където и да отидат, ако завали пече, те си влизат вътре и си имат свой дом. По същия начин, това, което много ми хареса в Eriba, е точно touring. Идеята ми не е да се плесна 6 месеца на един и същи плаж. Идеята ми е да е по-лека, по-компактна, но да има всички удобства. Тя ги има. Бързо да можеш да я разкачиш или да я закачиш, дори и сам, и да се придвижиш на нови места. Идеята беше точно такава, да съм малко със себе си, с мислите, сред природата, да можеш да чуваш като отвориш птичките, въздуха, светлина.